от Твоята ръка, Боже святи, чрез силата на Святия Ти Дух. Молим Те, Господи, за съвършено изцеление на тях двама. Боже, ние ще постим и ще се молим за тях, но чакаме от Теб, Боже, да дадеш. И ние обещаваме, Господи, че където стъпят нозете ни, ще бъдем носители на тая слава, която ще покажеш върху тях, Господи, за съвършеното изцеление, Боже. Молим Те, Господи, в името на Исус от Назарет и в святата му кръв, да дадеш победи, Господи, защото аз още сега вярвам, Боже, че Ти даваш победа. Затова, Господи, имам сърцето си тая вечер да Ти благодаря още сега за това, което Господи, Словото Ти, Боже, казва, че Ти няма да смачкаш приказена тръстик. Замиждял фитил няма да угасиш, Господи. Боже, те имат вяра. Дай само победа, Господи, и ги направи носители на славата Си, Боже. Защото, Господи, ние сами по себе си сме нищо там. Но, Господи, силата ни е само в Тебе, Боже. Затова, Господи, ние се застъпваме за Те, пред Те, Боже, и искаме за тях, Господи, искаме за нас, за църквата в Сгарево, Господи, да се прославиш като такъв, какъвто ние Те познаваме, Татко Небесен. Защото знаем, че Ти не даваш както света дава, Боже. Ние, Господи, знаем, че Ти си Бог милостив, Татко Небесен. Халелуя. Боже, ние знаем, че си цар на царете, Боже. Благослови, Боже, помажи, възстанови и изцели, Господи. Боже, Библията казва, че Ти ни даваш тая сила да викаме към Теб, Боже, а Ти да даваш победи, Боже. Боже, ние вярваме в това. Ние вярваме каквото е написано в Яков 5 глава 13 стих. Че за който и да се помолим, молитвата, която е с вяра, ще избави страдащия, Боже. Затова, Господи, ние тая вечер се събрахме, за да викаме към Теб, Господи. Дай победа, Боже, над тях. Защото, Боже, ние сме видели силата и славата Ти, Татко. Затова, Господи, ние тая вечер събрани в името Ти, тук, в този дом. Съгласно Словото Ти, Боже, ние Ти благодарим за Ти изцеление още сега, Татко Небесен. В името на Исус, Господи, ние Ти отдаваме цялата слава и величие, Татко. В името на Исус, Боже, цар си, Господи, цар си, Татко Небесен, цар си. Слава Божия и величие да бъдат на името Ти, Господи. Слава на Тебе. Има ли някой друг нуждички да се молим за тях? Аз за моето момиченце Елинка в болница вкъщи. Мъжа ми няма работа, 1 месец е вкъщи. Така че няма да благослови с работа, защото е зле и аз си седя вкъщи. И децата ми. Това, че е болно, да я изцели. Ще се молим и за двамата. Ще се молим и за моя приятел, Господ да го благослови с работа. Вижте, Господ, аз казах преди малко, Бог знае какво да допусне в живота на човека. Разберете, Бог не е нещо, което може да излъжим. Аз си признавам, много пъти съм искал да излъжа Бога. Защото аз като човек съм си мислил, че ако направя така, ще бъдем малко по-добре. Знаеш, и няма по-добро.